Окей, Рика, значи сега ще ти направя едно ревю на сайта. Как да се преглеждаш сайта като цяло. Кликаш десен бутон, на където е сега сайта, няма никакво значение. Кликаш десен бутон и цъкаш инспект, или ако са на български инспектиране. Кликаш инспектиране или инспект и сега те закарва ето тук в това меню. Горе на Dimensions цъкаш на примерно iPhone 14 Pro Max, за да може да излиза така, както би се виждал на телефон самия сайт. Сега, започваме от първата секция, именно това, което си написал ето тук. Така, научи как да стигнеш до първите 100 евро онлайн с проверени методи. Дори ако си майка в майчество без никакъв опит, за майки в майчество без опит. Тук по-скоро това трябва да да изпъква повече. Тук горе да няма толкова много разстояние. Ето тук да няма толкова много разстояние. Това тук да изпъква повече, специално за и описваш твой идеален клиент. Не пишеш просто за майки в майчество, защото това е много обширно. За майки в майчество, които и описваш твой идеален клиент. Разбери как да изкараш първите си 100 евро онлайн с доказани методи. Това ти е хедлайна. Това тук трябва да се махне. Нали, само хедлайна трябва да ти е това, което ти казах току-що. И тук без да и описваш ограничаващите вярвания на твой идеален клиент. Така получаваш готов ще да по реални платформи, практически услуги, които ще ти помогнат да започнеш да печелиш онлайн безопасно и уверено. Това няма смисъл, това трябва да го преправиш. Това е много писано от AI. Така, проверени методи без MLM, без крипто, без MLM, без предишен опит. Да, е това тук, нали, които са ограничаващите вярвания, ги премести тук горе. Така 19 евро еднократно. Тук не трябва да има цена. Прекалено рано е да казваш цена. Това го махни тук. Няма смисъл цена. Вземи достъп сега. По-скоро разбери повече и да кара към някоя друга секция. Защото вземи достъп сега, още директно на първия поглед на сайта да искаш хората да купуват, не е окей. Така, до животен достъп без месечен абонамент, поръчаш как работи, купуваш продукта, но кликна, получаваш незабавен достъп, следващия раздел Япония, използваш проверените потвърди, започваш да играеш доходи. Това тук как работи, по-скоро тук наблегни на пейнпойнтовете, на болките на твоя идеален клиент. Това как работи е безсмислено. Запиши още днес, окей, това го остави. Историята на милион, зависимост към първи онлайн доход. Тази снимка е прекалено AI, трябва да е по-реалистична. Бях в майчество с бебе на 8 месеца, исках на семейство, без да тръгна работа и без да стана отец си. Финансова зависимост, мъжът научи всичко вкъщи, всяка покупка за бебе. Тук по-скоро това го направи на кратичка история, защото обикновено майките обичат да четат такива кратички истории. Имах ни тези неща. Финансова зависимост, страх от онлайн измами, започва уверено. Това е прекалено AI. По-скоро напиши някаква кратка история тук. Така, цялостен пакет, какво получаваш? Но плащам 10 евро живота за целия прием дигитален пакет. PDF наръчник тук и на тебе ще го кажа, както и на всички други казвам в менторската. Трябва да изцедиш крайния резултат, ползите от самия продукт. Примерно, когато отидеш и си поръчаш бургер някъде, никой не го, теб не те интересува от какво месо е бургера, откъде идва това месо в бургера, как се реже, на колко милиметра. Не, ти искаш бургера да ти е вкусен и да не те боли корема, просто искаш да си е качествен бургер. Тук идеята да е да продаваме крайния резултат. Какво ще доведе този PDF на решение, какво ще доведе това видео обучение, какво ще доведе този чрез ден план, какво ще доведе тези чеклисти, шаблони и така нататък. Вземи еднократно, така, вземи всичко, вземи достъп сега. Тук имаш два бутона, един друг, няма смисъл, махни един. Разликата, защото тази програма е различна. Проверени методи, реални платформи, без LM, без крипто. Тук въобще не, това нищо не ми говори, защото тази програма е различна и описваш, казваш, че не е MLM, не е крипто, не е инвестиции, не е измами. Това няма логика. Така че го промени това тук. Честно и ясно за кого е. Подходящо е, ако си майка в майчество. Това трябва да е по-нагоре. Майка в майчество ще ни част свободно време, искаш да поедем дълг, нямаш никакъв опит, искаш да избегнеш с мами, не е подходящо ако да разбира за не може да видиш никакво време, искаш да свежеш готов план. Окей, това трябва да е по-горе. Защото се дадох тази програма, видях твърде много майки, които искат да допринесат у дома, да попадат на обещания за бързи пари, криптосхеми или MLM, които сами вземат парите и времето. Исках да направя нещо по-просто и по-честно. И аз ще раздадем план с реални платформи, които работят за пълен начинач, без инвестиции, без рекрутство. Това е прекалено AI. Нали, напиши го този текст от ти и тогава го пусни на AI. Без притеснение, често задаване въпроси, ако нямам никакъв опит, ако имам само телефон. Окей, ами ако имам само един час на ден, ще трябва да инвестирам пари. Това схема ли как получавам достъп към допълнителни такси? Добре. Често задаваните въпроси обикновено трябва да са най-долу на сайта, а не над някаква секция. Това момент представи си, някоя седмица имаш много умение, знаеш къде започна да работиш, вкъщи, когато имаш свободно време, правиш първите стъпки към собствен онлайн доход. Да, това тук е добро, но това тук трябва да е най-долу, често задавайте въпроси. Също така, както казах, смени тази снимка да не си личи, че е AI, да правя по-добре. Това тук също е безсмислено. Мисъл, какво пише? Значи, нающи онлайн доходи. Старте развитие, видеокурс, план за 14 дни, календар грид. Модул 1, основи на дигиталния печеливши чек-листи и шаблон. Тази снимка смени, това е доста зле. Не е окей така да има такива грешки, защото се личи, че е претупано. Сега нека видим чекаут дали работи. Как да разбера дали съм избрал плачна с карта или наложен платеж? Трябва да го сложиш оранжевото да е на това, което си избрал. А не така. Вариантът е с наложен платеж.
Jest. Няма thank you page. Трябва това да е на отделна страница, да има thank you page, да има следващи стъпки, какво ще се случи след като поръчката е приета, дали ще ти се обадиш, дали ще ти пишеш. Трябва да има ясни и точни